Здравейте от Ден на полето, провеждащо се край село Поп Григорово, област Добрич. Казвам се Деян Давидов от Дик Инженеринг. Участваме за поредна година на демо платформата, където представяме нашите машини, които произвеждаме, и оборудвания за селскостопански машини. Тук показваме масовите машини, които произвеждаме от дълги години, и иновативни решения, които спомагат ефективността на земеделските стопани по време на работа. Машините, които представяме, са серията прекачни пръскачки Мистрал, апликатори за течно торение Фертидиск, както прекачен, така и навесен, апликатори, които са челни модули за течно торение, и изцяло ноутил оборудване за пролетни и есенни сеялки. Като иновацията при нас в момента, която показваме, е система за затваряне на реда за пролетни сеялки RollStep. Благодаря на всички колеги и партньори, които посетиха щанда на фирма Дик Инженеринг и цялата демо платформа на Ден на полето, и ви очакваме до година.